Централната избирателна комисия информира, че в 3000 секции във всички райони избирателите могат да гласуват или с машина за гласуване, или с хартиена бюлетина. Трябва изрично да заявите, че желаете да гласувате чрез машина за гласуване. Информация за номерата и адресите на секциите с машинно гласуване може да намерите на сайта на Централната избирателна комисия –